Това е нашия трети влог. Днес ще говорим за приятелите. Има три вида и те са най-добрите ни приятели, Просто приятелите и лошите приятели. Започваме от истинските приятели, за които няма много да се говори, но все пак трябва да се отбележат по някакъв начин. все пак те са огромна част от нашия живот. Не може да се пренебрегнат с лека ръка. Да. Сега започваме от това, че те винаги биха ти помогнали, никога не биха ти казали, че не могат в момента да говорят и може да им звъниш по всяко едно време на денонощието. На най-добрите приятели може да споделиш абсолютно всичко и те винаги биха ти дали точен съвет, който да ти помогне за в бъдеще. Да, те винаги биха ти отговорили по всяко време на денонощието, когато не можеш да спиш или нещо те тързае. Най-добрите приятели никога не биха забили нож в гърба ти. Да, никога не биха ти се присмивали или нещо подобно. Никога не биха те наранили. Преминаваме към следващия вид приятели. Те са просто приятелите, които са ти приятели само защото понякога им трябваш или нещо такова. При тях си им приятел само на 20%. Да, те дори не знаят защо изобщо са ти приятели. Използвате за тяхна собствена изгода. Те почти нищо не ти споделят и пускат слухове за те при всеки удобен момент. Когато им потребваш, те винаги са заети с нещо. Да, никога не биха ти помогнали или нещо такова. Преминаваме към следващия вид, който е последен и за щастие има много да се говори към него, най-много може би, защото е най-често срещан, за жалост. Ние няма да говорим чак толкова много, няма да говорим надълго и на широко, просто с няколко примери, кратко и ясно. Това може би се досетихте са лошите ни приятели, т.е. неприятелите. Те винаги говорят зад гърба ти, както и приятели и така наречените приятели също пускат слухове за теб при всеки удобен момент. Те смятат за лъжец, не вярват на нищо, почти нищо, което казваш. Мисля си, че не ги познаваш достатъчно. Точно така, да, напълно си права. Те карат теб да ревнуваш тях от момчето, което харесваш или съответно момичето. Те по някакъв начин винаги се опитват да се измъкват от това, което се опитваш да им кажеш или това, което теб те вълнува. Те винаги говорят единствено и само за себе си. Когато някой друг ти се присмива, когато те обижда, те се смеят с него на теб, на твоето нещастие. Когато някой те дразни или нещо такова, те отиват на негова страна вместо да са на твоя. Те не са ти приятели, те са не точно врагове, но не са ти и приятели. Аз ви препоръчвам да спрем до тук, понеже има прекалено много да се говори по тази тема и тотално няма да не стигне времето. Да. Имаме само едно нещо последно да добавим. Един анонимен човек ни помоли да прати специални поздрави на Тодор Георгиев и това беше от нас. Чао! Чао! До следващия път!